И здравейте, потребители на YouTube! Аз съм Килдип ДС, а до мен е Riot Gamer BG и днес ще играем в... Кой сервер играем? В Bulgarian Craft. Също така, в момента Килди снима един клип и аз в момента снимам също един клип. И в описанието на моя клип и на неговия клип ще има линк към неговата страница. Да, много си добър в това. Добре, нека да започваме. Виждам един чест, ела да го отворим. Ух, тук на този спаун как цепи. Кофти. О, доста хубав сървър. При мен чест е празен. Защо? Чест е празен. Защо? Не знам, брат. Какво имаше в него? Ами имаше броня, 2 BGK-а, 16 панела сини. Ами не знам, ама при мен аз не мога да го отворя, натискам върху него и не се отваря. Добре, нека да видим какви са ларповете. Ой, това е моя. Добре, това ще го изясним после. Махна този лагващ спаун. Еми. Дай ми го. Така, върнахме се. Вече не лаги. Обаче проблемът е, че сме без храна. Ами, дай да проверим. Аз си спомням, че намерих кит старт. Дай да вземем кит Искам старт. да убия тази крава. Добре, да с ръце ще убием. Умре! Добре. Ами, вземи кит старт. Ох, ядене. Добре. О, супер. Да, друг кит има ли? Да видим. Лиценз. Кит, лиценз. Този лиценз е за ларп парцели. Банер шоп, хед шоп. Заведение 500к. Да, добре, зарежи го това. И ще го държа в инвентара. Добре. На какво ще оцеляваме? На парцел или тук? Някъде тук. Защото ще ме... Какво ще? Вау! Тук трябва да го цензурираме това. Кое? Ето това. Увеличи с чънковете. Секунда. На Симо вечерята, на Симо вечерята. В тази част мисля да изрежем, докато направим реса и докато започнем къщите. Защото на вас не ви се гледа как се прави рес. Или ви се гледа? Не, айде да покажем за всеки случай, може някой човек да не знае как се прави рез. Да, този клип ще го кръстим как да си направиш рез И грозна къща. много ясно. Така. Сега ще подскачам като някой пълен дивак, докато Riot Gamer реши да направи рез. Не знам дали имаш правото чак толкова грамадно да го направиш. Какво е това? Заедка. Какъв е черен? Можем да го затворим. Чакай, не го бутай. Остави, аз ще го разпитам. Ще го кръстим пешофилията. Така, пешофилията, отговори ми. Ти ли открадна парите от банката? А? Не искаш да говориш, а? Прести да го буташ, бе. Не искаш да говориш, а? Погледни ме в очите. В очите ти казваме, погледни. То, пешофилията е голем идиот. Всички го знаем. Ще сложа още малко, за да го направим висок. Защото не съм сигурен дали тук има тъпата команда Res Expand. Добре. Не, скоро. Така. Така. Прибих се. Крава ли чувам? Да, е тук. В тъмното.
Ще изчупим каска. Канчето. Дай, канчето, великата. Мале, падам. Паднах. 2 секунди, моля. Ага. Какво правиш? Кой е това бясно натискане на тия копчета? Аха, сега не мога да мръдна. Това е засада. Кнопка. Няма ли да спре да върви? Опа, грешка. What? Готов си. Добре. Сега. И отново сме тук. Ресът е готов. Риот Геймър ме добави и нека да започваме с строенето. Ох, кой го направи? Така. Едно зомби. Просто това. Крафтинг. Така. Крафтинга. Добре. Там е рес, значи някъде тук ще си направя... Дай да направим Добре, аз ще си почна с моята къща. Добре. Ние ще направим много такива. Това са нещо като градче, поне аз така си го представям. Ако искате, вие пишете какво да направим тук. Като идеи. Да. И ще решим дали ще го направим. Можеш ли да ми дадеш едно необработено, защото ми свърши? Мерси. Така. Това е твърдо малко. Защо в Kickstart не дава лопата, брадва и кирка? Това е въпроса. Чуваш ли ме? Да. А сега? Да. Добре, аз понеже тук ще проклипа, защото копая копая, нали? What? Какво е това? И така, хора, аз отново съм тук. Имаше леко прекъсване. Дано не съм прекъснал вашето удоволствие. Така. Трябва ми таковата. Добре. Това мисля, че ще ни стигне. Така. Добре. Сега. Некой е написал, може да махнеш този дъжд. Той е образуван. Не образован, ами е образуван. Но има такива хора по света. Какво да се направи? И отиди да събереш дърво, ако може. Това права. Добре. Събери да има. Аз ще събера... Намерих едно огромно дърво, но проблем е, че не знам дали ще успея да взема цялото дърво, защото е огромно и има много разклонения, които няма да ги взема. Постарай се. По-късно ще ги вземем. Часа е нощ, като стане ден. Ами, трябва да вземеш малко фиданки, че тук покрай нас, нали? Няма много. Знам, ама сега така ще ме застрелят. Добре, събери малко колко да направим укрепления. Мале! Какво? Паднах. Браво! Така, сега. Аре, този стол да се пече по-бързо. Ти ще използваш ли столна? Не, искаш ли го? Да, ще ми трябва. Заповядай.
Знаеш ли кое е най-лошото? Че може би това няма да ми стигне. Еми, бавно те. Събрали ли дърво там? Колко Не, да, ама как не стига. А имаш ли такова, брадва? Не. Чакай, сега ще си направя. Чакай само да се изгледа малко. Ай, сега ще ми скочи един пак. Виж, не ме ще скочи. Така. Геймър е лош. Няма сабскрайбъри. Само 17. Нищо. Така. Ето, направи си таковата. Кокошка, къде е в моята Искаш ли въти? Дай една-две, там колкото ми дадеш. Мога да ти дам една. Добре. Чакай. Мерси. Аз съм си напълно без таван. Аз съм напълно без таван. Добре. Браво на теб. Отивам. Отиди за дърво. Не! Лошо, не. Иване, внимавай! Какво? Какво направи, бе? Паднах в една дупка. Къде? Ето тук, при моята къща. Боже! Намерих въглища. Мухъл! Мухъл! Как можа да паднеш, бе? Ама намерих въглища. Бе, събери там две въглища и за мене ми отдели там. Добре, има и айрон. Добре, ще се върнем в тая мина. Какво намерих тук? Бял зайче. Перфектно. Ще го вземем. За нас. Али, ние сме... Батето няма почти никакво дърво. Вземи някоя фиданка. По-шумно можете ли, бе? Той как прецаква всички клипове. Гледайте го, хора. What? Заби ми и Майнкрафта. Добре. Така. Ти си с... Това марка ти е компютъра. Ленов. Добре. Бабе. Сега какво ще го направя? Лестало. Добре. Сега. Да. Професионално чупене на дърво. Това може би ще стане така. Не искам пак да падам в една дупка, но аз като най-големия наук реших да падна в дупката. Ми как? Така. Играят да кажат и да напишат в кой... Вау! И да напишат в кой Европа, Америка или Азия играят. Добре, щупи. Ама това са го реснали. Какво ти треме? Събери дърво. Аре, чакай. Събери с мене дървото. Тук не може Тук не може. Само до тук. Я чакай, от това не можеш ли да събереш някаква фиданка да хванеш? Не. Аз съм безбратно право, бе. Може. Айде, чупи сака. Най-големите поета в света. Много ясно. Така. Може би като се постигнем вече къщите и до някъде вече стигнем, може би ще приключим вече клипа. Riot Gamer, please, и ти спри да снимаш. Ти. То аз. Това е проблем. Да. Аре, чупи това тъпо дърво. Това го изреши. Не, аз точно това ще го става.
Викаш да се разбере. Не, аз се отказвам. Това е тъпо дърво, умно. Мика, имаш ли 8 кобалесто, не? Nope. Как? Трябва да фанеме фиданките, брат. Как те не летят? Намерих дърво. Да. Има дървета близо до нашата къща. Видях. Отвъд пустинята. Но проблема е, че сме близо до спална. Не е много голям проблем. Аз бих казал, че не е проблем. Той дърт ми трябва. Кой мре? Аз. Добре. Просто за мен е. Аз така. Време е да се метна като пълен пукел. Така. Искаш ли ти събера 8 за печка ли ти имаш? Аз имам печка. Окей, значи ще свършвам. Обаче това не е добре, тази дупка тук. Аз си знах, че това просто ще ми потрябва. Ти се прибираш през 5 секунди. Какво да направя, че къщата ми е върху... Върху какво? Върху... цяла мина. Не, няма да се изтърса. Не може. Може. Всичко може. Всичко е възможно, ако го поискаш. Този черен зайк иска ми влезе в къщата. Не, иска в твоята. Сега ще му отвървам. Той ти влезна през прозореца. Ходи при зайците. Ходи при своите роднини. Да, Излезна през другия прозорец. Ти трябва да си му роднина. Но той излезна през другия прозорец. Къде е? Искаш ли дърво? Не. Сигурен. Сигурен. Така. Да си направим градина. Има ли джобс? Мисля, че да. Я погледни. 2 секунди. Чакай, че нищо не направих като хората. Издъних се. Не, защо? Не съм се издънил. Така. Май се издъних. Не правя нещата като хората. Има. Enchant, Miner, Hunter, Baylor, мисля, че така се чете. Crafter, Job, Builder, Woodcutter, Fisherman, Digger, Explorer. Сега, заеми ми твоята брадвичката да намеря една фиданка и да Weapon Smite. Брат, заеми ми брадвичката си, да ида да събера дърво и фиданки. Заповядай. Аз ще си направя лопата, ще събера стъкло и ще ти го донеса. Окей. Всъщност мисля... фиданка! Прибих се на куче. Аз мисля да ми е от фенсове, прозорците да са ми фенс. Ти снимаш ли още? Да, през цялото време записвам, ма ще изрязвам много. И аз направих такова язовир. Искаш ли да си направим система, която да се, нали, като река, която да се затваря и като щупиш нещо, да потича вода? Ще видим. Което току-що щях да направя и щях да съжалявам. Така, сега ще засадя една фиданка. Много съм добър. Така.
Имаш ли въглища? Да, ето. Ето ти. Виж заека е там как седи. Давай, ето ти въглищата. Виж го. Виж го. Де? Ето го е там. Излезне. Браво, Това те гледаш на много притеснително. да, бе, ще убие всеки момент. Той е сериен убиец, да знаеш. Тън, тън, тън. И ти, имам един подарък за теб. Мерси за тиквата. Ето, това е твоята. Другата е моя, ама няма къде да я слагам. Добре, ще ги взема у мене, после ще ги изхвърля. Но, после ще ги направя нещо. Добре, тук става нещо странно. Топчем се. Той си подиграва сядането. Добре, мисля да завърша къщата и да спирам, Както и аз. защото клипът ще стане твърде дълъг. Аз не искам да Аз мисля, че са минали 10 минути, са минали 30. Еми, да. Времето минава, брат. Ами, работвам, Господ. Господ Бог. Знаеш ли какво? Ще се върна, когато стигна правилната гора. Да, тази част ще я изрежда. Подразбира се, ще се върна. Ти ще се върнеш ли? Не, исках да изчезна. Не, базикам се. Не, това ако е реснато. Не. Да, Не. да, Не. да. Не. Не е реснато. Не! На пук. На... Иданка. О, язвим. What? Като стоя, ми дава пари. Колкото повече стоя, толкова пари ми дава. А това ми е страст. Чакай, ще му взема бързата. Ха-ха! Мухъл, взехте дървата. А е къв то мухъл, къде говориш ти постоянно? Има мухъл по земята, бре. Мухъл като мухъл. И така. Ето е правилната гора, събрах малко дърво и сега се връщам. Слушай ми дървото. И отново сме в реса. Така. Така, защо отново сме в реса? Така, нека да поправим. Ще ми дадеш ли малко дърво? Ето, ела, къде си? Само 2 секунди. Опа. Стана малко. Това да довърша. Сви се. Ето. Максим. Добре. Имаме проблем, брадвичката се щупи. Но, какво да се прави? Това е живота. Така мисля да ни е пода. Така. Къщата ми е готова. Браво. Имаш ли кабелстон в теб? Не, сега отивам да събера. Събери ми и дайте да направя път към нас. Оп. Чакай, я ладо. Ето ти е кирка, на тебе втората ми кирка. Че аз съм с камена. Опа, намерих айрон. Перфектно. Да, и аз го видя. Оп. Том е мина. Защо не станеш майнал? Знаеш ли какво? Така. Защото си голям лъки. Сега. В мината. Опа, падаш. Добре. Ау. Нека да вземем тези въглища и да се връщаме горе. Как? Лесно. Ма, мисля в следващия епизод да експорнем тази мина, да съберем ресурси и така.
Чакай да събера малко Cobblestone, нали? Разбира се, за това слезнах в мината. Интересно изглежда Аз не тази. събрах 9. Малко са ми малко. Изглежда интересно тази мина. Колко събра? 15. Да, ще покупая дупчицата. Аха. Значи, този сървър много лагва. Оправете си сървъра, моля. Защото не харесва това. И така, къщата ни е почти готова. Ела да ми помогнеш да направим градина. Няма ли съм твърде дълъг клипа? Не. Мисля, че ще е интересно да гледаме Майнкрафт. Добре. Не всеки ден, ама какво да се прави? Зависи. Зависи, Как да. го украсим. Нали, така да го наречем Да, украсим. или дали нещо интересно ще правим в самия клип. Вие ще решите в коментарите, напишете Остави дали ви е хората. харесал клипа. Остави хората на мира. Неков ми иска тъпа Да си гледа работата. да му акцепнем. Много. Ама то няма PvP в това. Няма нищо. Това е твърде голям. Това е лукс, който той не може да си позволи. Абе, Дай ми Cobblestone. чакай. Трябва така. И през това време изпечи 3 такова да направим такова ферма. Ферма. Няма ми стигне. Поне още една. Слезни в мината. Тук само наслагай. Тия те 4. Аз нямам повече. Бате, 4 останаха. Репорт. Ох, изкарам и ангелите. Кой? Един заек. Не се получи. Не знам защо се опитах това. Мислих се за Супермен. Майче ще тази скачаш ти. Добре, ето тук съм затворил, никой да не може да идва. Добре, виж. Добре, зарежи. Света е. Никой няма да може да влиза. Значи в безопасност сме. Като зомбита говорим. Говорим за такава опасност. Онзи чест, който видяхме, дето беше реснат, приветнат ли беше? Да. Питам те, защото в някои сървъри няма привейт. И да се мъчите да го привейтните, не се привейтва. И за всеки случай. Който е глупаво. Да. Так ми. Ого. Колко си да ми трябва? Поне 9 си да ми трябва. Според мен в този сървър най-големият ни проблем ще бъде храната. Няма да е кой знае колко голям проблем, ако направим мина. Аз сме мина. Ферма. Да. Все пак е така. Ако можеш да направиш такова. Не мога точно, но... Кофа. Кофа ли? Но не ми дай. Я вземи в честа. Честа, да. Добре. Какво има тук? What? Какво? Защо имаш две врати? Как така две върти? Ето тук има. Да, е за навън. Тук за тия дървета. Аха. Т.е. това ще е като градина. Не, няма да ми е като градина, ами просто да мога да идвам и тук. Добре, сега ще дойда. Това е отделено.
26 минути. Ами, Взели въглищата? пусни водата да се движи. С командата. Готово. Така. Слагаме така. За онези, които са нови в Майнкрафт. Ето така. С тази команда reset flow-та караш водата да тече в res. Може би даже ще са малко сидовете. Ще ми дадат още 3. Я виж в честът ми дали има още. Виж в честа ми дали има още. Така, кофата няма да я използваме повече. В честа ми има точно 2. Да, и точно толкова. Имаме и 4 една фиданка. Да, добре. Сега, Тая една фиданка ще сложа ето тук. сни до мен. Ох. И така, това беше от нас за този епизод на Майнкрафт. Не забравяйте да харесате, да коментирате и да се абонирате за нас двамата. Да. И до скоро!